Уважаеми дами и господа, нещо, което искам да ви гарантирам, първо шуметърата вълна, ако въплашат, пък минимум ме изплашат нещо, което е шуметъра вълна през мозъка, а ако през мозъка има някакви шизофреници, които пък много осъзнаят това нещо и да справят ме това, защото мислете е психопатски самоубийци в мозък, но противопоказно спрямо психологията мъже и жени, мога да ви кажа, че това и турците не е проблем, това са хора, които гледат филма Спайдърмен. Ако ние филма Спайдърмен, има много анимации. С Батман. Ей, що ви го казахме? Еми, не знам. Той е хвърчал. Знаят ли какво означава Спайдърмен? Не, че си българин, просто нямаме си анимационни герои просто. Имало е българи много в Америка, това е било политика. Това е политика и бизнес и началото на нещо, което е смисъл жилен, вести полукалба в главата. Това, което мога да кажа, 32 години е това. И сме променили. Наричат ни чудовище на Балканите България заради трите фамилии. Да е по-лесно. Това, че си един, е така. Но аз съм го направил пети фамилии, по принцип, защото пети фамилии са пет фамилии, така. Това, което мога да коментирам. Допълнително, ако си мислите, че някакъв човек съм го смазал, пък съм увял, пък е било момент състояние, това е временно състояние на някаква ситуация, където част от секундата спрямо ситуацията, като съм идеал, спрямо момент състояние на шилометра на вълна, спрямо нещо, което му става в главата ми принципно, дали е родина, дали не е родина, това са пълни глупости, просто отчетната стойност на косми и така нататък до 8 часа, 12 часа ще се изчисти това нещо. Не е дали вкъщи е хигиено или не е хигиено, то е нещо, което в България не може да продава. Аз съм професор учен. Не мога да продавате нещо, което е временно пространствено явление, телепорт. Така, филма Пет елемент, гледате го така. Това е здравословно състояние. Или таксата за поддръжка на жилищна кооперация. Спрямо вашето здраве, добър живот, продължавате да учите. И много е важно да учите книги, да пишете нещо или по принцип. За първия, втория пример, както извън жилищната кооперация или блок, или там каквато е бизнес сфера, където живеете по принцип. Казвам го по този начин, защото не случайно през... Вие ме свързвате с хора, които са повтаряли нещо от миналото. Може би защото убеждаването в различни хора, по различен начин, по различни ситуации, по различен начин, аз първо знаете ли, що се движа сам? Защото съм ядосан за нещо и много съм обиден за нещо, което не го променям. Не се променям, но същевременно защавам общо, пък нямам до кога си цен. Това, което мога ви кажа. Или накратко, малко по-късно ще ви обяснявам на теория на практика. Ако много хора имат някакви подобни цели, то е хора, които се изразяват по един много детински начин на по-голяма възраст от мен. Или по-малко или на моята възраст. Това е което мога кажа. Това е една свърхемоционална стойност, която в мозъка, където икономисти, сега ще дам отговор, нещо, което е дадено на някъде в миналото образователна система, по принцип е дадено, е казано, ще ви дам отговор. Всеки може да прави по правилен законен начин това, който е в рамките на закона, на територията България, извън територията България, спрямо Нью-Йорк и международно. Излишните приказки, че хората не се занимават с нещо, което... А в България образованието е много зле спрямо съобразително. По принцип.